Добър вечер, господин Пенев. Добър вечер. Валентин Пенев е председател на Миньорския синдикат на КНСБ. Тъй като изведнъж сега се говори изключително много за това кой е виновен за състоянието в българските мини, за това кой е виновен, администрацията, концесионерите, дори има гласове, че са виновни и профсъюзите. Колко са още мините като ураново в момента в България? Специално въглишните мини са съвсем малко. Те единственото държавно предприятие във въгледобива е мини Марица Изток, естествено най-голямото. И всички останали се намират в югозападния край на България. Станянци, Белибрег, Чукурово, Перник, Бобов дол и има още една мина, Черно море, Бургас. Това е всичко, което го има в България. Всичко останало на времето беше, така да си каже, добива прекратено. Добре, и навсякъде ли положението е както в Ураново или не? Ами не, подземни мини в момента се експлоатират въглишни само в Ураново. Има един участък в Бобов дол и мини Черно море. Всичко останало е с надземна експлоатация. Така че само тези три мини са подземни. Тоест, хайде съвсем кратък отговор. Имате ли притеснение, че е възможно, поради организационни, да ги наречем, причини, тази трагедия да се повтори? Тоест, свиването на средствата отразява ли се на сигурността? Естествено, че се отразява. Сега не мога да ви кажа, имам ли, нямам ли притеснение. Аз редовно хоря в тези мини, влизам и вътре. Но в края на краищата министъра казва, че не са си платили концесионните такси, но аз искам да попитам дали държавата е изрядна към тези мини. Нима държавната НЕК не дължи десетки милиони на всички тези централи и те пък от своя страна на мините. И това не е нищо ново, че примерно Ураново дължи суми за концесионна такса. Ами почти всички мини дължат суми за тази такса, защото държавата и тя не е коректен платец. Така че всички по веригата са виновни, но така да ви кажа честно, къде бяха досега държавните органи? Къде беше самото министерство? Къде бяха тези институции? Естествено, че министъра е отскоро на този пост, но повечето чиновници в това министерство ги познавам са доста отдавна там. И сега тогава да вземам повод от думите ви, би трябвало да бъдат спрени и другите мини, които не са изплащали своите концесионни задължения към държавата. Последно трябва съвсем кратък отговор да ми дадете. Има ли възможност, тъй като това вашия проблем влиза и това, което вие казахте, в проблема на енергетиката? Не може да има по-скъпи въглища при по-ниска цена на тока? Ами, не мога да ви кажа, че въглищата са скъпи. Даже в България са най-евтини, да ни казвам, в цяла Европа. Да, ма беше поставен въпросът, че ще им бъде повишена цената. Това искам да кажа. А в същото време пък се иска да бъде повишена цената на тока. Разбира се, че трябва да бъде повишена цената на въглищата, защото вече въгледобивните мини работят на загуба. Мога да ви кажа, че всеки добит тон въглища в мини Марица Изток носи загуба на дружеството от 3 лева и половина. Но аз мисля, че увеличението на цената на въглищата ще се компенсира от всички по веригата и крайният потребител не трябва да почувства никакво увеличение на цената на ел енергията, трябва да бъде същото. Едно признание като синдикален лидер можете ли да направите? Интересува ли ви вас доколко една фирма, едно дружество е отговаря на пазарните критерии? Защото ето вие сам говорите за цена, а не може така да продължава. Нали ви е ясно? Не, естествено, че не интересува. Нали разбирате, че когато икономиката на самото дружество, предприятие не се връзва, заплатите се забавят, заплатите се намалят и в края на краища пак миньорите страдат. Така че мога да ви кажа, по веригата най-пострадали са миньорите от въгледобивните мини. И накрая, тъй като ви намерихме на път и чувам, че има може би полицейска кола до вас, да не ви създаваме проблеми,
Възможно ли е да бъде запазен въгледобива в този си вид в България? По принцип, въгледобива трябва да бъде на много по-високо ниво. Неведнъж съм казвал, в Европа, в доста държави, например, Полша, Германия има ренесанс в добива на въглища. Въглищата са национална сигурност и за това държавата трябва да се обърне с лице към въгледобивните мини. Добре, разговор с продължение. Благодаря ви много, Валентин Пенев, председател на Миньорския синдикат към КНСБ.